сваля. Абе, и аз бях направил почти 4 милиона. Купих тоя, продадах други, Ма то от сега нататък какво не сме? Трябва да... Аз съм още с малкото урадие, трябва да му сложим вярното на другия купол. Ти си много в началото, бе. Не, веригите съм му сложил и такова. Аз веригите... И средното урадие съм му изследвал и веригите. Аз веригите бос не бях сложил и съм ги сложил оня ден. Погледнах да видя дали всичко съм го изследвал, гледам, веригите не са вдихме бати. А въобще върви си идеално. Този веригите става малко по-пъргав. Това е разликата, че става малко по-пъргав. Тук на къде качваме? Тук надясно и нагоре ще ходя, да. Въпреки че там ще дойдат батчатите, ще дойдат там. Е-100 то се качи горе. Батчатите да идват, ама сме повече, ма и страх, ама къде са ми чакче? Ето го 10-та степен на премиумния танк, М60 от тяхната. От ето го ВГ. От геймовете. Burning Game. Virginian Game, какво беше това? Трябва почна да дават по 300 злато, кой убие против такъв такъв танк. Но кой е такъв чичем? Ето с М60, където е танка, 10-то ниво. От тяхната. Това са тия 10-то ниво премиумните танкове. Първата десетка от долу нагоре. Добре, ние всички тръгнахме от тук, бе. Да. Абе така си. Като овце. Ма не, лошо няма, ама сега да ни спираме. Сега тъй сме тръгнали, ами тръгваме и действаме. Сега спряха се и тук и до тук. Те така се реят всички тук. Лошото, че ще минат отдолу. Не се показва толкова. На те си тумбата рано. От тия няма да ти помогне никой. Щяха ми късат веригата, да еба. Батчат да еба. Биби. Гледай как да стана отпреде. Ела тука, бе. Айде. Тъй като сме много, вървиш, мачкаш и толкова не се спираш на място. Партата бяга. Абе, тия жеги не са нормални. Сега да им мине на тия отзад да ги мачкаме. Тях аз нямам чак друго, ако много там се бутаме тук. Да, я. Ах, не го оцели. Така ще остане някой да ни взема и да ходим да трепаме. Защото те ще почнат да вземат нашата база. Ето ги. Аз оставам, че не знам дали ще мога да върнем на време базата. Много жеги, какви с тия жеги. Ето го, он идва, Джема идва. Ела. Някой да влиза на базата и аз се връщам на базата. Той си идва на базата за тях. Оп, Джема, стреляй, пиленце. Стреляй. О, запалих го, те го скреших. Добре, откъде сте, бе? Отпред имаше танк. Джема, то с М60. Ето го, той пише. Не той. Димитър пише.
И знаеш какво правят? Аз днес гледах този Оразор. Един го уби, виках то как така ме уби. Веднага так и почна да го проверя с някаква програма го гледаше. Ама правилно, защото два пъти ми се случва да ме убиват от място, откъдето не ме виждат. Разбираш ли? Убива ме и като светни и се намира на такова място, което